Здравейте, Дари Мария, тези от вас, които да ме познават. Аз съм Ивана и днес ще ви разкажа за това как да си направим Vision Board, защо да си направим такова и как да го използваме след това. Бях ви обещала такова видео още преди нова година, тъй като според мен то е чудесно допълнение към планирането на годината, но все още е януари месец и все още не е късно да подготвите вашето табло на мечтите или Vision Board, както се нарича на английски. Аз ще го наричам Vision Board, защото за мен така е по-удобно. Преди да ви разкажа малко повече за таблата на мечтите и как да ги направите от дома, ви приканвам да се абонирате за канала ми, ако такива неща ви интересуват. Тази година съм ви подготвила много и разнообразни теми, като закона за привличането и сбъдването на мечтите ще бъде една от темите, които сериозно ще засегнем тази година, тъй като доста неща съм чела и доста неща искам да споделя с вас, също така да ви споделя кои техники работят при мен и кои не. Тази техника, която ще ви покажа днес, работи много добре при мен, затова реших да ви я препоръчам и да ви покажа как да направите. Но преди да започнем, не забравяйте да се абонирате за канала, да ме последвате в социалните мрежи. Линкове към тях ще има отдолу в описанието. В Инстаграм съм супер активна всеки ден, така че там може да ме виждате по-често, ако ви липсвам през седмицата. Така, след като вече сте се абонирали, продължаваме нататък с това какво е Vision Board и защо да го направим. Първото нещо, което ще изясним днес е какво е Vision Board или табло на мечтите. Vision Board представлява колаж от снимки, картини и утвърждения, които визуализират вашите мечти. Много често тези табла на мечтите се използват за мотивация, вдъхновение и много често работят с закона за привличането, ръка за ръка. Знаете, че закона за привличането ми е много на сърце, силно вярвам в него, затова таблата на мечтите или Vision Boards е нещо, което аз много обичам, правила съм, при мен действа чудесно, затова реших днес да ви представя тази техника и да ви покажа как и вие може да използвате, за да постигнете целите си и да сбъднете най-големите си мечти. Тук искам да ви прочета и един цитат от Джак Канфилд, който ще ви помогне още повече в разбирането защо и как работят тези табла. Представяйки вашите цели и мечти с картини и различни изображения, вие всъщност подсилвате и стимулирате вашите емоции. Вашият ум реагира много силно на визуални стимулации и емоциите са вибрационната енергия, която задейства закона за привличането. Вторият въпрос, на който ще си отговорим днес е защо да си правим табло на мечтите и има ли смисъл да инвестираме време и енергия в нещо такова? Моят отговор е да. Мога да ви кажа от опит, че за мен този метод работи много добре. Ще ви разкажа малко повече за моят опит малко по-късно, а сега ще се фокусирам върху това защо да си направим. Първата и основна причина да си направите Vision Board е, че по този начин визуално ще стимулирате вашето подсъзнание. Виждайки това табло всеки ден, вие всеки ден утвърждавате и визуализирате нещата, които искате да имате в живота си, било то емоции, събития, пътувания, хора, предмети или каквото се сетите, всичко, което мечтаете и сложите на този Vision Board, съм почти сигурна, че ще може да сбъднете, особено ако го използвате всеки ден. Знаете, че визуализациите и утвържденията са едни от най-важните техники, които се използват в закона за привличането. Аз самата работя с тях ежедневно и виждам голяма промяна от както ги използвам. Препоръчвам ви и вие да проучите въпроса. Обещавам, че ще подготвя отделни видеа и за утвържденията, и за визуализацията, но за това ще си говорим следващите месеци. Този месец се фокусираме върху това да направим Vision Board или табло на мечтите. Всъщност това табло на мечтите представлява точно това. Една визуализация на всичко, което искате да изживеете за даден период от време. И гледайки го всеки ден и фокусирайки се върху него, реално вие се фокусирате върху нещата, които искате и изпращате силни емоционални сигнали, които активират Вселената, както е казал Джак Канфилд. Ползвайки ежедневно Vision Board, вие не само активирате закона за привличането, но и започвате да привличате хора, събития, възможности и изобщо случки в живота ви, които да ви водят малко по малко към тези неща, които искате да имате в живота си. И не на последно място, ако всеки ден поглеждате това табло, което визуално представя живота, който искате да живеете и нещата, които искате да преживеете и да имате, всъщност се стимулирате повече вие самите да работите за тези мечти и така мотивирате себе си, т.е. може да го използвате и за мотивация да постигнете повече задачи през деня, да имате повече мотивация да свършите трудните неща, които всеки има такива неща в живота си, неща, които знае, че трябва да направи, но са му малко по-неприятни от останалите. Така че това табло на мечтите ще ви помогне да се мотивирате, да свършите нещата, които се изискват от вас и да задействате силите на Вселената, тези неща да продължават да се приближават и да станат реалност. Не случайно хората са казали, че върху това, върху което се фокусирате, се разраства, така че е по-добре всяка сутрин за няколко минутки, дори за секунди, да фокусирате вниманието си върху неща, които ви правят щастливи, неща, които желаете, неща, които обичате и искате да имате, отколкото да се фокусирате върху негативни неща, защото колкото по-често и повече време отделяте на това табло, толкова повече задвижвате енергията около нещата, които искате да сбъднете
и нещата се приближават все повече към вас. Тези визуализации, които ежедневно ще извършвате с помощта на това табло на мечтите, са много важни за вашето подсъзнание. Не знам дали сте чували преди, но визуализацията е метод, който от години се използва дори от спортисти, които искат да подобрят представянето си. Доказано е, че вашият мозък и подсъзнание не правят разлика между реално случващо се събитие и такова, което реално се случва само в главата ви. Така че всеки ден, визуализирайки нещата, които искате да живеете, за вашето подсъзнание това ще означава, че вие сте ги изживявали отново и отново, а това нещо ще ви накара да вибрирате на честотата, на която са тези събития, тези мечти, тези хора, тази работа, която искате, това място, на което искате да отидете, и ще ви приближават все повече и повече до него. Ако сте малко по-запознати с закона за привличането, а ако не сте, ще има линк отдолу към моето видео, в което ви го обяснявам, ще знаете, че неща на една и съща честота или вибрация се привличат като магнит. Така че колкото повече вие вибрирате и сте убедени, че сте на честотата, на която са нещата, които искате, толкова по-близо те се намират до вас и толкова по-бързо ще се материализират във вашата реалност. Предполагам, че сред хората, които гледат това видео, има и хора, които не вярват в закона за привличането, но за тези от вас искам само да кажа, че дали вярвате в него или не, закона за привличането действа постоянно и вероятността вие да го използвате без да знаете е много голяма. Така че тук ви предизвиквам да пробвате този метод с визуализацията с помощта на табло на мечтите и ви предизвиквам да видите какви резултати може да постигнете. Време е за следващата точка, а именно как да използваме таблото на мечтите. Vision Board се използва много лесно, веднъж изработено, след малко ще засегнем и точката как да го изработим. Е хубаво да го поставите на видно място в дома си. Моята препоръка е това да бъде в вашата спалня или вашата стая, където не всички имат достъп до него, защото това е ваше табло на мечтите и е важно вие да го виждате всеки ден. Т.е. сутрин, когато станете, да го поглеждате и да му отделяте няколко минутки, да разгледате всичко, което сте сложили на него, да си го представите, да го почувствате. И това е всичко. Няма нужда да правите нищо повече. От вас изисква всеки ден да отделяте по няколко минутки, само да разгледате визиите, които сте сложили на таблото, да ги почувствате и да оставите нещата да се случват. Може да си направите едно голямо табло, което да включва всички сфери на вашия живот, а може за всяка една от сферите си да направите отделни малки табла. Аз лично се придържам към това да направя едно общо табло. Така съм процедирала до този момент и е работило за мен. Така смятам да процедирам и днес. Така че днес аз ще направя едно табло, на което в различните части на таблото ще включа различните части от моят живот. Така според мен ще ви бъде много по-лесно сутрин наистина да погледнете и да обхванете всичко с поглед и да минете по-бързо през всички кадри, отколкото да търсите различни табло и да се чудите къде да ги наредите. Всъщност може да имате само едно табло и то да е поставено в вашата спалня на видно място. Може да го поставите и в офиса си, ако имате офис от дома или имате собствена стая. Така всеки път, когато работите, погледнете настрани, да виждате целите си и те да ви мотивират да продължавате да работите и да се борите за нещата, които искате. Как да сме сигурни, че таблото на мечтите ще работи? Таблото на мечтите ще работи тогава, когато и вие работите. Тоест, тук вие ще визуализирате вашите цели и мечти, но това не означава, че трябва да ги оставите и да не правите нищо по въпроса. Напротив, и веднъж сложено на това табло означава, че вие от тук нататък ще предприемате стъпки към постигането на тези цели, а визуализирайки ги всеки ден с таблото, само ще ви помага. И последна тайната съставка в това ваше табло да работи и мечтите ви да започнат да се сбъдват е първо вие да работите за тях и второ да ги почувствате, т.е. да изпитвате чувства, когато виждате това нещо. Това нещо да ви кара всеки ден да казвате да, точно това искам, за това днес съм станал, за това днес ще се боря, за това днес ще направя това, това и това. Да, чувствам се щастлив, искам точно това нещо. Т.е. всеки път, когато застанете пред таблото, вие трябва да изпитвате емоции. Емоцията ще задвижи всичко покрай вас. Време е да се вземем с изработването на таблото. То е много лесно, обещавам, това трябва да е лесен и забавен и приятен за вас процес, така че си отделете 1-2 часа, колкото е необходимо. Може да го направите по всяко време. Няма значение кой ден от годината, няма значение кога гледате това видео, няма значение дали е 31 декември, дали е 14 февруари, никакво значение няма. Важно е вие да сте решили, че днес искате да направите нещо за себе си, да го направите с много желание, с много старание и наистина да вложите емоции не само когато гледате таблото, но и когато го изработвате. Се захващаме с правенето на таблото. Днес ще ви покажа няколко начина, по които може да направите табло на мечтите. Първият начин е традиционният начин, по който се прави табло на мечтите. В случая ще ви трябва някаква дъска, картон, коркова дъска, например, аз ще използвам коркова дъска. Тук може да използвате и голям картон, на който да залепите снимките, които ще изрежете предварително.
За да направите таблото, ще трябва да потърсите стари списания, вестници или като мен да потърсите в Pinterest, в Google, в Instagram или където имате любими запаметени кадри. Много е важно кадрите, които избирате за вашето табло, да изразяват едно от тези неща, а именно чувства, които искате да изпитате, преживявания, които искате да преживеете или предмети, които искате да притежавате. Това са нещата, към които трябва да се целите. И тук е много важно първо да отделите време, да направите списък с целите си, които искате да постигнете, да кажем, първите 6 месеца от годината или за цялата година или за малко по-голям период от време, от вас зависи, и да определите кои са основните цели. След това да помислите какво би ги визуализирало, какво когато видите ще може да почувствате и да се сетите за това нещо, което искате. Така ще намерите най-подходящите изображения. Съветвам ви това да са снимки, а още по-хубаво, ако имате и такива снимки, на които и вие присъствате. Например, ако искате да сте щастливи, да се забавлявате повече през тази година, да прекарвате повече време с приятели, да се намерите нови приятели, може да сложите снимка, на която вие сте в приятелска компания и не изглеждате щастлив, усмихнат, и тази снимка ви кара и вие да в момента да се чувствате, гледайки я щастлив и усмихнат. Внимателно подберете кадрите, които отговарят на вашите цели. Отново напомням, нека целите ви да бъдат във всяка една от сферите на вашия живот. След като сте избрали снимките, според мен е важно да включите и някои мотивиращи и вдъхновяващи цитати и утвърждения. Това са фрази, които вие ще виждате ежедневно и постоянно ще се преповтарят във вашето подсъзнание, че много лесно ще станат част от вас и вашия начин на мислене. Внимателно ги подберете, аз ще ви дам някои предложения след това, когато започна да правя моето табло. Но според мен е важно във всяка една от сферите да имате поне по едно утвърждение и вдъхновяваща мисъл, която да ви активира емоционално, ако мога така да се изразя. Така че подберете и няколко утвърждения, които искате да виждате всеки ден на таблото си. Последния път, когато аз съм правила Vision Board, беше преди 2 години. Тогава беше точно около 31 декември някъде и аз бях решила, ето сега ще променям живота си, искам да включа много неща в моя Vision Board. И това, което направих тогава, е един голям колаж, който бях разделила на различни сфери от живота си, пътувания, семейство, връзки, работа, как искам да се чувствам, какъв искам да е моят дом, ние тогава все още нямахме собствено жилище и изобщо включих много неща, и това табло до момента са минали вече 2 години и 80% от нещата от него са се случили. Оставам и малка част от тях, които да постигна, но според мен тогава допусна грешка, че първо не си поставих срокове, в които да сбъдна мечтите от това табло, и второто нещо, сложих страшно много неща, които ме разсейваха и които изобразяваха едно и също нещо по много начини. Този път мисля да съм малко по-обрана и да използвам по-малко кадри, без да ги повтарям, и да си поставя срок на таблото, т.е. това да са моите цели и мечти за 2020 година. Няма да слагам нищо повече от това, което искам в момента, защото може да се направи таблото само за тази година, за следващите 5 години, за следващите 10 години, но спомена, ще ви е много по-лесно да се фокусирате, ако периодът е по-малък, така че моят съвет е да го направите, например, за една или две години, а ако искате, може да го направите за по-голям период от време. И тук е, момента, ако все още не сте направили целите си за 2020 или за този период, за който правите таблото, да си отделите време, в което сте сами, на спокойствие, да обмислите какво искате да постигнете, как искате да изглеждате, с какво искате да се занимавате, как искате да се развивате, какви хора искате покрай себе си, къде искате да живеете, какво искате да работите. Помислете смело, без някакви предразсъдъци, без да си мислите какво ще си кажат хората. Поставете тези цели, вижте кои от тях може да започнете да работите още сега. Изберете основните няколко, над които ще работите в този период, за който правите таблото. Моята идея е да направя таблото си за 2020 година, като тук ще включа целите, които аз вече съм си поставила през декември месец. Ако се чудите как да планирате годината, все още не е късно да го направите. Всъщност никога не е късно да си планирате годината. Ще оставя линк и към видеото ми за планиране, където ще ви кажа някои от моите цели за тази година. Последното табло, което вече съм правила и казах, че почти 80% от него се е сбъднало. Имах снимки на конкретни локации, на които искам да съм, конкретни дестинации, които искам да посетя, как искам да изглежда дома ми. Дори бях сложила архитектурна схема на апартамента, който искаме да купим. И само ще ви кажа, че апартамент се доближава на 90% на това, което бях сложила като схема. И съм много щастлива и малко по малко обзавеждайки го, виждам как все повече и повече започва да прилича на това, което съм визуализирала в таблото си тогава. Защото не можете да си представите какви неща могат да ви се случат за много кратък период от време, когато наистина вложите
емоция, енергия и усилия в дадено нещо, да го направите реалност. Понякога не ви се вярва как нещата се нареждат едно след друго и може би друг път съм ви казала, но аз не вярвам случайни неща и вярвам, че започваме с малки стъпчици, всяка една от тях води към нещо конкретно и според мен таблото е една от тези малки стъпки, които ще ви водят напред всеки ден. След като вече сте изяснили какво искате, имате таблото или картона и сте подготвили снимките, които искате да използвате, заедно с цитатите, които искате да използвате, е време да се захванете за работа. Пуснете си хубава музика, може да си пуснете специална музика, такава, която ви вдъхновява, или пък просто нещо, което ви кара да се чувствате добре, отделете си един час, два часа, колкото е необходимо, приемете го като почивка, разтоварване, като нещо забавно, нещо, което ви носи удоволствие и просто се забавлявайте. Процесът, както ви казах, трябва да е забавление за вас. Не е нещо, което правите на сила, а нещо, което ви доставя удоволствие, така че отделете си колкото ви е нужно време, ако можете, нека мъжа ви изведе децата някъде или пък просто се отделете самички в една стая и го направете за себе си. И сега е време да започнете да подреждате вашия колаж. Подредете го така, както на вас ви харесва. Може да сложите различните теми на различни места, може да ги смесите. Не знам, в моята глава е по-подредено, както таблото, във всяка една от неговите части да има различна сфера, която аз да визуализирам нещата, които искам да постигна. Така ще направя аз моето табло, но разбира се, това е моето разбиране. За вас може да е по-добре да смесите нещата, те да не са толкова подредени, просто да визуализират един живот, който вие с удоволствие бихте живяли и емоции, които бихте преживяли. Така че направете го както на вас ви доставя удоволствие. След като вече сте готови с колажа си, е време да го сложите на видно място, както ви казах, някъде, където само вие ще го виждате. Не е нужно никой друг да го оценява, не е нужно никой друг да знае за него. Сложете го на място, където ще го виждате вие всеки ден. Може да го сложите на стената си или пък да го прибирате и вадите всяка сутрин. За мен ще е много по-удобно да го сложа на стената си. Първото такова табло, което си правих, не го сложих в рамка и не го закачих, защото не исках никой да го вижда, дори и Боби, въпреки че той го е виждал всъщност. Но някакси се притеснявах да го оставя така на видно място и в един момент бях забравила за него, признавам си. В началото го поглеждах всяка сутрин, когато стана, но след това така се завъртаха нещата, че аз забравях за него или пък се сещах и казах, айде после ще го погледна. И така имаше периоди, в които изобщо не го бях отваряла, докато накрая напълно не го забравих. И наскоро го отворих и като видях колко много неща са се случили, реших, че е време за ново табло, на което да обърна малко повече внимание, защото след като това е проработило толкова добре, със сигурност ако положа повече усилия, ще проработи още по-добре. Така че този път аз ще сложа моето табло на спалнята, близо до мен, така че да е първото нещо, което виждам сутрин. Начин да направите vision board, ако нямате под ръка дъска, картони и така нататък, е просто да си изтеглите на компютъра снимките, които визуализират вашите мечти. Предната година, когато аз си правих таблото, го направих точно така. В Photoshop направих един лист A4 формат, на него наредих всички снимки и след това си го разпечатах. Според мен това също е чудесен начин да го направите. Отново отделих около час и половина два, за да го направя. Отново специално подбирах всяка една от снимките. Отново вложих много старание и ми беше много приятен целият процес. Така че мисля, че съм изпълнила стъпките, за да създам моя dream board. Няма значение, че съм го направила дигитално, а не съм го лепила на ръка. Този път ще ги лепя на ръка, защото имам желание да отделя малко повече време, а имам и условията този път. Тогава нямах дъска, нямах нищо, просто можех да си го разпечатам и за мен това беше по-лесно. Така че може да го направите и по този начин. В Paint, ако не може да работите с Photoshop, в Paint също може да го направите по този начин. Просто изберете формата A4 и на него пествайте различни снимки, като може да ги подрежете по различни начини. Накрая просто разпечатайте този лист хартия. Ако у вас нямате принтер или в офиса не може да го разпечатате, отидете и го разпечатайте в някой офис лайн, някъде където разпечатват цветно. Според мен е важно да е цветно, защото все пак ще пресъздава повече емоции и повече ще ви грабва окото сутрин, така че е важно според мен снимките да са цветни. Така че това е друг по-дигитализиран начин да създадете таблото. Според мен ще действа по абсолютно същия начин, защото ако вие всеки ден отделяте време за това табло, няма значение как сте подредили снимките, дали на ръка или с мишката на компютъра. Така че и този метод според мен работи, поне при мен е проработил. Третият начин да използвате Vision Board отново дигитално е в Pinterest или някъде в къщи в папка на компютъра да си събирате снимки, които ви вдъхновяват и да отваряте и да ги разглеждате. Аз ви казах, че имам такива табла в Pinterest, които си събирам неща, които ме вдъхновяват и ме карат да се чувствам добре. Заделям си ги не само защото в бъдеще бих си правила такива табла, но защото и понякога ми е приятно просто да си ги отворя и да си ги гледам.
Така че може да си имате и няколко такива табла в Pinterest или някъде на телефона си, където също да разглеждате подобни неща. Според мен отново ще има подобен ефект на Vision Board. Аз лично ви съветвам всяка вечер преди да си легнете да му отделяте няколко минутки и всяка сутрин, когато се събудите, да му отделяте няколко минутки. Не знам дали съм го споменала в други видеа, но се смята, че времето точно след това сте се събудили и точно преди да заспите е най-подходящо за утвърждение и визуализация, защото тогава мозъкът ви работи все още на други вълни. Така че е много важно сутрин веднага след събудите да поглеждате към таблото и вечер преди да си легнете отново да го поглеждате. И това са мислите и визиите, с които заспивате в главата си. Така много по-бързо и лесно ще осъществите тези мечти. Малко по малко ще започнете да виждате как нещата покрай вас започват да се променят, ситуациите започват да се подреждат, срещате хора, които ви помагат, случват се неща, които не сте очаквали и те малко по малко едно след друго ви водят към нещата, които искате и за които мечтаете. И в един момент ще видите как една по една мечтите ви ще започнат да се сбъдват и всяко едно от нещата върху това табло, ако сте го използвали всеки ден и всеки ден сте чувствали благодарността и хубавите емоции от него. Съм сигурна, че ще задействате закона за привличането, така че е много важно да го използвате ежедневно. И в момента, в който започнат да се сбъдват мечтите ви, не ги махайте от таблото, оставете ги там и всеки ден, когато преглеждате всички неща, просто изпитвайте още по-голяма благодарност за тези неща, които вече сте случили и нека те да са ви като пример за това, че таблото работи, за това, че вие работите и че Вселената работи за вас. Нека те да са ви пример, че всичко се случва и машината е заработила. Започнете да забелязвате промените, които се случват ежедневно около вас. Започнете да виждате знаците за това, на къде да се насочите за всяка една от целите. Започнете да се оглеждате и да благодарите за всяко едно малко нещо, което се случва покрай вас, всяка една малка победа по пътя към тази цел, всяка една малка стъпка към тази цел. Изобщо важно е да изпитвате благодарност и да се чувствате добре във всяка една стъпка към мечтата ви, не само когато я постигнете. Важно е да се чувствате добре и по пътя. Всъщност това нещо задвижва по-бързо нещата, които се случват около вас. Това бяха всички неща и насоки, които според мен ще са ви полезни, за да си направите табло на мечтите. Надявам се, че днес съм ви вдъхновила да пробвате нов метод за това как да работите за постигането на целите си. И също така съм ви накарала да повярвате в себе си и в това, че мечтите ви заслужават да бъдат сбъднати и вие да се борите за тях по всички възможни начини, не само като действате, но и като си помагате с такива инструменти като Vision Board. Аз силно вярвам, че всеки един от вас може да постигне това, което желае. И само това, че вече има желание за него, означава, че има и начин как да го направи. Надявам се, че това видео ви е харесало и ви е било интересно. Ако е така, абонирайте се за канала ми и оставете коментар дали искате повече такива вдъхновяващи видеа, които ни помагат да постигаме целите и мечтите си. Отново казвам, че отдолу ще има линк към видеото за закона за привличането, за това как да постигаме целите си и как да планираме годината. Много обичам такива теми и много ще се радвам, ако и на вас е приятно да си говорим по-често за тях. Благодаря, че станахте до края на това видео. Ако решите да си направите Vision Board и искате да го споделите с мен, ще се радвам да го направите. Пишете ми отдолу в коментарите. Не е нужно да ми казвате какво сте включили, достатъчно да ми кажете, че сте го направили и да ме апдейтвате, когато нещата започнат да се случат. Аз самата ще ви апдейтна до година и ще ви кажа коя част от моето табло се е случило и коя не. Тук искам да вметна, че таблото, което изработих по време на това видео, го направих съвсем с цел да ви визуализирам как изглеждат нещата. Това не е моето табло. Моето табло ще запазя в тайна, защото има някои доста лични неща в него. Но ще си говорим за това в края на годината, когато ще ви покажа какво било моето табло и дали всичко се е случило или не. Продължавам ви да продължавате да мечтаете смело, да се борите за мечтите и да си поставяте високи и такива цели, които ви карат да се притеснявате и да се вълнувате за тях, защото всъщност това са целите, които ще ви дърпат напред и които ще ви накарат да се променяте и да бъдете по-добри версии на себе си. Не дейте да си поставяте граници и не позволявайте и на другите хора да ви поставят такива. Пожелавам ви един усмихнат ден и още по-вдъхновяваща година. Чао и до следващия път!